Здравейте, приятели на подкаста. Аз избрах ето, че е ноември. Ето, че идва и обещаният епизод с астролога професор Филип Филипов, защото ние всеки месец следваме звездите и това, което той е споделил през предният месец, го анализираме, за да продължим в месеца, в който вече сме ние, а това е ноември. Какво предвещава ноември? Ще бъде малко по-късно в нашия разговор. Сега първо казвам добър ден с голяма радост на Филип и ще започнем от анализа. Здравей! Радвам се, че отново сме заедно, Иви, и сме заедно с всичките наши зрители и хората, които следят нашите редовни месечни прогнози в канала Аз избрах. За мен е изключително щастие, че ние можем да работим ефективно и да правим анализите и прогнозите заедно, защото по този начин създаваме една атмосфера на обективни научни анализи на това как космоса и Земята, човешкия свят, индивидуалния микросвят на нашата психика и преживявания са свързани в едно велико единство, което ние го изучаваме систематично. Принципно аз ще се опитам в този епизод не само да коментираме фактите, които са се случили от миналата прогностична ситуация, но и включително прогнозата за ноември, но и да покажа на хората как те лично за себе си в своя персонален личен хороскоп могат да правят конкретни анализи и по този начин съответно да видят как космическите процеси им въздействат лично на тях. И принципно ние в Европейския астрологически университет правим едни задълбочени, така много по-интензивни анализи и информация, която предоставяме, но аз предпочитам всеки месец да давам тая прогностична информация чрез канала Аз избрах, защото така много повече информация достига до българското общество и до хората, които живеят в чужбина, които следят нашия канал. И само искам да ви кажа, че така, днеска коментирахме с мои познати дали щяло да има годишна прогноза в нашия канал. Ами, колеги, аз давам всеки месец прогноза, така, ние можем да коментираме в тази, в следващата и в последващата прогноза какво се случва, но имайте напред, че е абсолютно несериозно за 20, 30 или 1 час време, минути или 1 час време, нали, съответно аз да коментирам една цяла година какво има да се случва. Това е абсолютно непрофесионално и несериозно. И заради това, ако видите моето участие, то е защото някой журналист иска да ме покане за 20 минути да каже нещо за предстоящата година. Обаче следващата година е толкова наситена с интензивни събития и космически процеси, че за да се обясни, аз трябва да направя може би 5-6 часа включване, където да обяснявам всичко в големи детайли, като се проследяват всичките процеси. Ето поради тази причина ние предпочитаме с Евелина да правим а, публични прогнози месец за месец, така че хората да имат максималното количество информация по темата. Благодаря ти за това пояснение, защото мен също ме питаха, нали, ще има ли такава прогноза, защо не е по-лично и така нататък. Но аз мисля, че в пространството интернет има толкова много информация и толкова много избори, че всеки може да реши къде и как да бъде. И това му е хубаво на времето, в което живеем. Така че ти благодаря за разбирането и за възможността и за времето, което отделяш, разбира се, ежемесечно да анализираме какво се случва или е случило и какво предстои в един по-кратък период, а чрез програмата, която ти накрая ще кажеш, отново държа да напомниш как всеки, който желая, може да сам да следи тези неща за себе си, а, да поясниш за пореден път, защото трябва да напомняме, тъй като има и нови абонати и хората имат нужда така от повече конкретика от време на време. И преди да влезем в така в дълбокото, като аз започна да ти задавам тези въпроси, свързани с предишния месец октомври, искам да изкажа една благодарност.
към всички, които дойдоха в Трявна на 1 и 2 ноември на фестивал Здравей, здраве. И Филип, аз си позволих така от канала да поканя хората да дойдат на това събитие с едни лектори, с едни практики, които бяха свободни, които бяха споделени. И толкова много приятели дойдоха от цяла България, че аз съм изумена наистина от доверието и от интереса на хората. И сега да ти кажа, че поне 6 човека ме опитаха, защо Филип не участва като лектор тук. И сега аз публично да ти казвам, че до година, ноември месец, те каним в Тряна на здраве и здраве, защото хората искат да те видят наживо, освен да те виждат и в това пространство Ами, ако в хората могат да интернет. ми осигурят хеликоптер или самолетна връзка, нали, може да стане това нещо. Не обещавам, че ще дойда, защото аз съм изключително ангажиран с преподавателска и университетска дейност. Аз почти не спа нормално, приятели, от постоянна организация на лектории и с колегите имаме толкова много работа, че просто пътуване до Централна България или до София или до Пловдив, Стара Загора или прочее, в момента ми е почти невъзможно чисто организационно. И едва ли ще бъде възможно следващата година или по-следващата година или Добре, по-по-следващата. добре, аз го слагам като мисъл във форма. Сега ти... Да. Аз мога да се включа на лайв на едно такова събитие, да Да, това направим също е идея, да. връзка през интернет и там да направим някакво изказване или С лекция. въпрос, съответно, Въпроси да. няма никакъв проблем. И от друга страна, това, което а, принципно, когато имам малко по-свободно време, не е проблем да организираме лайфове, където да разглеждаме някакви конкретни въпроси, случаи, ситуации. Тази неделя в 17 часа какъв лайф предстои с теб? Да кажем Ам, малко повече, преди да Това, влезем което в темата. планираме е да направим една специална лекция по така, едно представене с изключителния историк и будител на съвременния български народ Павел Серафимов, по-известен като Спараток. Той направи една изключителна лекция, встъпителна лекция към Европейския астрологически университет. И съответно ще я пуснем заедно с теб в лайв режим, където ние ще можем да коментираме някои въпроси. Ще попитам дали господин Серафимов може да се включи в този лайв по някакъв начин, чрез коментари поне или нещо от този род, но ние ще излучим лекцията, аз съм говорил с него, защото това е лекция за древността и значението на нашата история, защото ние трябва да се познаваме историята в голяма дълбочина, ако искаме да разберем включително и астрологичните процеси. 19, всъщност 17 часа тази неделя, 9 ноември. Да. Очаквайте лайв в канала. Аз избрах с професор Филип Филипов и евентуално с другия гост, който допълнително ще ви информирам. Ще Така, излъчим тая публична лекция, която сме направили в университета, да. освен разговор, който ще бъде успоредно с това, надявам се. Така, Филипе, да започнем от Турция, може би, Да. защото предния месец хората много искат прогнозата за ноември, но да мине през октомври. Ние задължително трябва да минем през анализи, които сме подготвили. Това, Имаше което земетресение в Турция. точно така. И в случая това земетресение е много важно. По простата причина, че ние коментирахме така това, което съвсем ясно сме го определили и сме го казали, е, че всъщност тези линии, които минаваха през Турция, България, Румъния, че е на лице код оранжево за сеизмична опасност за Турция и Румъния и малко по-ниска опасност за България. И това земетресение се оказа изключително съществено от научна гледна точка, защото не само успяхме да го прогнозираме съвсем точно, виждате къде е епицентъра на 6 по Рихтер като магнитюд. М, Съответно, но от друга страна се оказва, искам така да превключа кадрите, за да може да видите всъщност къде минават линиите и къде минава епицентъра. Буквално малко под града Белексир,
така, м- вижте къде е тук белех сир. Буквално двете линии съвсем точно показват епицентъра. Въпросът е, че този път не само сме показали епицентъра почти месец по-рано, сме казали и конкретната дата. Конкретната дата беше като описана като период 29 октомври плюс-минус 2 дни. И в случая ние имаме чисто астрологически съвсем точна прогноза и по време, и по място, месец по-рано. Така? Което от научна гледна точка е фрапиращо. И тъй като в момента аз работя с, бих казал, най-големия специалист в областта на сейсмологията в целия свят, който има поредица от монографии публикувани, който е работил с поне три космически агенции и работи с тях, който е световно известна личност за всички големи сейзмолози и сейзмологични институции по целия свят. Това е български професор, обърнете внимание. И така правим една специална колаборация с него. Умишлено ни казвам името му, по простата причина, че така сме се разбрали. Когато коментираме и направим някакви неща съвсем конкретно, тогава ще говоря конкретно с имена. И аз предоставях тази информация на моя колега и съответно той направи за голямо благословение и като отговор на толкова много колективни молитви и мои лични молитви към Господа, да ни се съдейства по някакъв начин. Той направи за първи път до сега едно тройно сечение на информацията, която се натрупа. Веднъж от астрологична гледна точка, която предоставям, което е така на трето място. Веднъж от гледна точка на анализи на специални симптоми, които атмосферата на Земята предоставя, и веднъж чрез специални спътникови данни. И по този начин ние имахме възможност, точно това, за което съм коментирал години наред, че е необходима колаборация с геофизично отношение, с сейзмично отношение, с най-големите учени по света, за да можем да направим каквото е необходимо от научна гледна точка. За първи път това се случи наистина по възможно най-адекватния начин. И благодарение на това, че месец по-рано ние имахме изпреварващо и проактивно тая информация, която се оказва така да се каже, ключова. Защо? Защото много седмици по-рано, месеци по-рано тя може да бъде анализирана и предоставена. И когато природата, Земята, атмосферата, космоса реагират и покажат, че наистина се натрупва енергия от природно отношение в дадена област, това вече се вижда по геофизичен път, наобщо казано, с най-разнообразни предвестници, както се казва, тогава това става в вече много близко време около самото сеизмично събитие. Но това може да бъде оценено като време благодарение на това, че е чисто космически, ние имаме месеци по-рано, а в случай един месец по-рано, информация за събитието. Така, и когато тези 2, 3, 4 слоя от информация се застъпят, тогава има възможност наистина да се предскажат сериозни земетресения. И в случая, моя колега информира, обърнете внимание, това е важното от научна гледна точка, информира своите гръцки колеги, информира и своите турски колеги, предупреждава ги предварително, включително комуникира с негов колега от Централна Европа, който има изключително важна сензорна апаратура, която измерва гравитационни процеси, свързани с големите земетресения. Така. И обърнете внимание, нито гръцките, нито турските колеги са имали каквато и да е информация за предстоящо земетресение. Но нашия екип от България има информация за това земетресение, предоставя на гръцките и на турските колеги
предварително. Земетресението се случва точно публично прогнозирано на нашия канал, Иве. Искам да разбереш всъщност за какво става въпрос. Твой канал вече почва да се превръща в нещо изключително от научна гледна точка, защото са задействани 5 научни институции на тази база, на която ние сме направили нещо. Така. И след като тази информация е дадена и земетресението се случва, това провокира нови научни анализи, както в Турция, така и в Гърция, защото а, сейзмолозите по целия свят, но и специално в Балканския полуостров, ние следим много внимателно какво се случва в Западна Турция, защото неминуемо е голямо земетресение в района на Истанбул, колеги и приятели. Това е просто всички сейзмолози го знаят. И в случая ние имаме нова информация по тази линия, защото не само успяхме да прогнозираме едно средно по сила и ключово земетресение, но тъй като голямото земетресение, което се случи в Турция преди така сравнително близко във времето, подаде информация, че се случват някои процеси по един хоризонтален голям разлом, който минава през, може да се каже, а, хоризонтално по територията на Турция. Въпросът е, че това земетресение подава по вертикалата, която преминава близо до Истанбул, и двата разлома минават и са по някакъв начин оформят енергията около Истанбул. Това земетресение вече подава информацията вертикално. Което какво означава? Означава, че ние виждаме сериозно разреждане на енергия от среден порядък, което може да означава, че всъщност земята около Истанбул и района на северо-западна Турция и западна Турция се подготвя за някаква реакция от сейзмичен порядък, която ако бъде от порядъка на 7-7 и нещо, ще бъде изключително трагична. И за целта всички колеги на целия Балкански полуостров правят всичко възможно да предвидим тези неща. Защото турският народ се е настрадал достатъчно, нали, от тези големи земетресения и ние като тук кумши просто се опитваме да си помогнем време, за да се избегне една голяма катастрофа. И най-впечатляващото в случая е, че тази информация, която се предоставя чак на колеги от Централна Европа с техните гравитационни сензори, Това направо ми звучи невероятно да ти кажа. просто благодарение на това, че ние сме дали информацията толкова време по-рано, разбират, че един от цензорите им е разцентрован и трябва да го коригират. А той къде е този Това е в сензор? Централна Европа, умишлено няма да кажа къде. Така. И в случая просто искам да обясня, че ние виждаме 5 институции за действане научни. Благодарение на това, което се прави вече целенасочено и съзнателно, за да се работи в тази посока, ние хората да влезем в по-голяма хармония с Господа, с живата разумна природа, с планетата Земя, колективно да направим максимално философско, научно и духовно усилие, нали, за да така съдействаме в ключови моменти разрушителните процеси да бъдат минимизирани. Защото българският народ е народ с висок духовен потенциал и той е загрижен за турския народ. И искаме да направим всичко възможно опасности от сериозен порядък да се минимизират. Защото все пак а, правим всичко възможно по тази тема да се реализира по най-правилния начин. И сега процесите през ноември месец се задълбочават относно Балканския полуостров и относно България. Тук прогнозата за това земетресение, че за България е на лице код жълто,
се изпълни, защото все пак това земетресение се усети по нашите места в юго-источна България. Но в случая прогнозата за Турция също се изпълни с код оранжево, защото това земетресение не е от най-силните, но все пак е значимо и важно земетресение. Защо? Защото обърнете внимание, значи първо единия така разсет и така сеизмична зона минава хоризонтално около Истанбул и тук, ето виждате го ето тази кафява линия тук специално. Ето тази другата линия, тя пресича вертикално хоризонталната линия. И сега обърнете внимание, че тук, ето в тази зона, която попада на границата между Гърция и Турция, и около Истанбул, това са всъщност най-опасните зони. Още е линията Истанбул, Бурса, надолу към а, Фетие и Индензил, тази линия трябва да бъде специално следена, защото има вероятност там да се случат много сериозни активности, които благодарение на това, че вече работим с няколко слоя от информация, могат нещата малко по-ефективно да бъдат анализирани и прогностично предоставени проактивно, предварително, а не постфактум. Нали? И сега, когато анализираме информацията по-нататъка, в вече прогностично за ноември месец, вие ще видите, че за съжаление през България отново преминават доста активни, големи и ключови линии, които аз ще обясня. Кои са? Ще анализираме какво се случва в Турция и това Преди засяга и това, Гърция и Румъния също така. Имаме линии, които засягат и Сърбия, и Северна Македония. Така че искам да ви обясня, че нещата не са случайни от това, което се случва. Смятам, че това активизиране на цяла поредица от научни институции е нещо като знак от Бога, че ние трябва да се подготвим за едно разумно и адекватно поведение. Само ще кажа, че в началото на януари-февруари месец на 2026 година имаме един от кардинално важните знаци, че Слънчевата система може да създаде изключително мощни природни събития. Защо? Защото се натрупва огромно количество гравитационна енергия на едно място. Цяла поредица от планети се струпват много близко едно от друго, от геоцентрична гледна точка, от гледна точка на Земята, и това обикновено създава силни космически импулси гравитационни, които ако се съчетаят с мощни слънчеви избухвания, съответно това може да създаде доста така сложни събития. Затова тези неща трябва да бъдат много внимателно и предварително оценени и просто искам да ви кажа, че вече имаме някакви научни, сериозни резултати на нашите усилия и специално благодарение на това, че аз избрах канала в YouTube, го излъчи това предварително. Наистина това вече е един много сериозен пробив в научно отношение. Благодарение на нашата колективна работа и благодарение на това и вече ние създаваме условия двамата с теб да го правим това систематично, редовно и хората да могат да го ползват. Така, това беше ключовата благодарение на информация за всички, които следват земетресението. канала. Да, Да, всички, които следват канала. сега. Наистина благодарим на тези хора. Те не са чак толкова много хиляди хора, но не количеството, а качеството е важно, така че им благодарим, че се доверяват на всичко това, което ние правим, защото го правим в името на доброто и на светлото, а не на максимално много гледания, на максимално брой абонати. Не участваме в състезанието на а, интернет маркетинга. Ние се борим за истината и за светлото и надявам се, че с И за добрите такива ни отношения малки между неща, народите. да, и с такива ни малки нещица, които всеки прави от себе си, от всички, от цялата палитра хора, които се включват взаимно, се случва нещо малко Сега, светло. аз искам да помоля хората, които гледат редовно нашия канал, така, тези няколко хиляди човека могат да станат едни посланици на добра воля. В случай за какво става въпрос? Ами вие, приятели, имате, възможно е да имате познати от Гърция, от Турция,
хора, които пътуват често в Турция, хора, които са роднини, които живеят в Гърция или в Турция. Ами, запознайте ги с тази информация, приятели и зрители на канала Аз избрах. Дайте им тази информация, обяснете им, че всичко това, което ние говорим тук на български, може да се преведе на английски, може да се преведе и на турски, и на гръцки, с автоматичния превод на субтитрите. Все Точно така, да. полезна информация ви ще получите, защото канал Аз избрах ще направи превод на това излъчване, ще има субтитри на няколко езика и вие ще може да ги последите тези процеси неминуемо по възможно най-ефективния начин. И по този начин ще помогнете на огромно количество хора в Турция, Гърция, за да могат, защо не и в Румъния, за да могат да следят тази информация своевременно, а не постфактум. И обяснете на хората от Турция, че този човек, който ви говори от този канал, нали, а, публично, 18 дена по-рано, първи в света предупреди за голяма опасност от голямо земетресение в Турция. И това е налично и всеки може да го провери. Така че в тази ситуация аз говоря за голямото земетресение, което се случи, което беше 18 дена по-рано предвидено. И сега, когато аз може би вече това е 20-то голямо земетресение, което предсказвам за Турция. Направете информация. 20-то някъде. В този порядък се движим. Имаме Филип, нека, изключително точни прогнози по тази тема в годините. Всичко е на стената ми в Фейсбук. Може да я видите където се случват нещата. Да проследите от научна гледна точка какво се случва. И като ползвате тази информация, която предоставяме всеки месец, вие ще можете да защитите себе си и близките си. Отгоре на всичкото, аз предоставям проактивен инструмент, който оценява риска лично за вас и за вашите близки. Така Филипе, че, нека да отидем и до Ямайка и до точно така. Лувъра. И до Лувъра, защото това бяха също два факта, които бяха така видяни в твоята прогноза за месец октомври и се Сега, състояха, това, за да което влезем в прогнозата за ноември. точно така, това, което тук относно тази ситуация. Значи, първо, относно сеизмичните събития, които казах, в видеото от октомври месец, което виждате в момента, някъде към час и 20 минути и 26 секунди може да пуснете да видите точно какво съм казал. Там казвам и точно датата 29 октомври плюс-минус 2 дни. Сега, ето в този времеви интервал, някъде около час и 23 минута и 10 секунди, обяснявам, че ето по тези вертикални линии на Сатурн и Нептун в Индонезия и тук през Карибите, които преминават също така, е на лице опасност от наводнения и от природни бедствия, свързани с тези две стихии, въздушната и водната. И в случая това, което се реализира е доста мощен ураган, който премина през Карибския залив и Ямайка, урагана Мелиса, който беше оценен от редица метеоролози като един от най-мощните в много години назад, защото реализира много голямо много голям пад на налягането в окото си. И имаше изключително интересни кадри от това, като това съответно беше една реализация именно по тези две вертикални линии, които имат и значение сега за ноември месец спрямо България, защото същите тези две вертикални линии този път преминават през България, което е Не ме пуши, нещо фрапиращо и трябва да му обърнем внимание, да се опитаме да го оценим. До тук тези две линии реализираха вулканични избухвания, а, земетресения и наводнения и урагани.
до момента, както и някои политически събития, свързани с трансформации на граници и използване на природни средства. Така че тези две линии се получават от факта, че Сатурн и Нептун вече почти година са много близко едно от друго като обекти в космоса, гледано от Земята. И така се реализираха цели поредици от събития, включително имаше потъване на кораби и инциденти по тая тема. Сега, имаме и обаче и трето събитие. Когато отидете на видеото от октомври и отидете някъде към час и 34 минути, там коментирам един много интересен момент, че съответно имаме ето това струпване на планети Луна, Меркурий, Марс, Лилит, която е най-далечната точка от лунната орбита, на едно място. И там предупредих, че ще има опасност от проблеми по пътищата, както и от престъпления от по-сериозен порядък. Включително давам една ключова дата 18-19 октомври и я казвам съвсем конкретно. Това, което се реализира като събитие и е фрапиращо, че Лувъра и царските регалии, императорските регалии на Франция от няколко императора, бяха безцеремонно украдени по фрапиращ начин. По фрапиращ начин, като това, което искам да обясня тук е, че с колегите, когато го коментирахме това нещо в Европейския астрологически университет, ние забелязахме, че този съвпад брутално точно описва кражба на корони и царски легали. Защо? Защото тук тази линия на тези позиция на тези четири обекта преминава по вертикалата през съзвездието Северна корона и звездата Гема, не много близко в този регион. Което съвсем точно описва престъпление, свързано с някакви корони, защото линията по вертикала преминава през съзвездието Северна корона. Ето това беше изключително фрапиращо. Много интересно, наистина. И в случая обърнете внимание, аз обаче в видеото обяснявам, че все пак тук проактивно полицията и държавните органи могат да правят предварителни намеси. Доколкото чух, един или двама от крадците вече са хванати. Да, обаче едната корона беше хвърлена в пръвта и смачкана, другите къде са, не се знае, дано да се намерят, защото това е много опасно знамение за Франция. И обърнете внимание, че тук по същото време, буквално в същия ден или в следващия ден, когато бяха откраднати короните, президента, който спаси българските медици, френският президент, който спаси българските медици от Либия, беше вкаран в затвора. Приятели и колеги, това е потресаващо знамение за Франция. В рамките на един ден или часове разлика, ви да видите президент на Франция да бъде вкаран в затвор и заедно с това короните и регалите на няколко императори на Франция да бъдат откраднати, това е потресаващо знамение, което показва, че ако тази държава и този народ не се вземат в ръце да се коригират като поведение, като начин на мислене, като траектория на развитие, като ключов народ в Европейския съюз, нали, и не влязат в някаква норма от природна гледна точка, от човешка гледна точка, от божествена гледна точка и от духовна гледна точка, ако те не се коригират като народ, вече предстои пълен разпад на тая държава. Пълен разпад, защото аз там чувам, че хора, които коментират големите проблеми, са самоубивани. Не един, не два. Как самоубиване? Самоубивани, а не да се самоубият. Аха, Така че обявяват ги, че са това самоубиване. нещо аз го знам от човек, който е французин. Нали? Който лично ми ги разказва тези неща, как цяла поредица от ключови лидери на този народ
Когато са коментирали огромната криза, в която се навлиза, нали, след някакъв период от време те са намирани в странна ситуация, убити. Така че имайте на предвид, че това са много съществени знамения, които касаят целия Европейски съюз. Ако Франция тръгне да се разпада по някаква обществена геополитическа ситуация или вътре станат конфликти от по-сериозен порядък в тая държава или се окаже, че тя вече ще става шериат или ще става изцяло мюсюлманска държава, която е управлявана само Глупости. Стига, моля. така, от други чужди на френската народност народи, нали? Ако това тръгне да се реализира, доколкото знам и доколкото чувам пак от французи, разликата това да се случи чисто социално и социологически е само 3%. Ако това тръгне да се случи, просто това ще е за Европейския съюз и за цяла Европа една от най-големите трагедии. Така че това, което се случва в момента в Щатите, според мен трябва да се случи и във Франция, и в Германия. Ако искат въобще Европейския съюз и европейските народи да съществуват адекватно в нормална хармония и житие и битие. Така, казах достатъчно. Да минем към новия месец, ако искаш, или още нещо ме сме пропуснали. Тук същественото, което искам да обясня е, че новолунието, което започна през октомври месец, пак обяснявам, че то влияе до следващото новолуние през ноември месец. А какво ще е следващото Така, и новолуние в през ноември? момент само, трябва да премина през цялата информация, за да я Разбрах. Да, предоставя извинявай. адекватно. Значи, пак обяснявам и го казвам за пореден път. Новолунията въжат целия лунен месец. Пълнолунията въжат от пълнолуние до следващото новолуние. Така, и в случая новолунието, погледнато от еклиптична гледна точка, така, което се е реализирало на 21 октомври 25 година, показва линия на Оран, преминаваща през Гърция, Сърбия, Северна Македония и на границата с България. Така, това е една от линиите, които често реализират силни ветрове, проблеми с електричеството, авиационни инциденти и доста често сеизмични събития. Така. А, Същото новолуние, вече погледнато от екваториална гледна точка, реализира тези две линии, които ние вече коментирахме относно сеизмичната активност в Турция. Тоест, искам да обясня, че тези две линии на Слънцето и на Луната, линиите, буквално казано, ще влияят на Турция и на България и на Румъния още доста време. Значи, това ще е до 20 ноември. Така. Така че ние не трябва да го пропускаме това нещо като информация и като ключов момент. Така, след това сега ние навлизаме в информацията, която касае предстоящото пълнолуние, което се случва утре на 5 ноември. И сега обърнете внимание, че линиите на Сатурн и Нептун този път преминават точно през България и Гърция и Румъния. Значи, какво означава това? Ето тук е един зум по-наблизо, да се видят нещата. Това означава, че в Западна и Централна България ние имаме една повишена активност по линия на валежи, бурни метеорологични събития и, за съжаление, линията на Сатурн често създава и сеизмични събития. Тоест, тук имаме ние вече две линии, които минават през Западна България, Уранова и Сатурнова линия, които показват, че за съжаление в този регион Сърбия, Западна България и Гърция
през централна Гърция буквално. Там имаме едно повишаване до код оранжево от сейзмична активност, но Западна и Централна България имат и код оранжево за чисто астрологически, за валежи и метеорологични процеси, които са над нормата и трябва да бъдат предварително анализирани достатъчно добре. Така че, пак обяснявам, това влияние въжи, тъй като е свързано с пълнолунието, то въжи от пълнолунието на 5 до новолунието на 20 ноември. И това е един все пак добър знак, защото имаме само 2 седмици, където тези две линии въздействат, което е едно облегчение все пак на психиката. Сега, ако погледнем същото това пълнолуние вече от екваториална гледна точка, нещата стават вече много интересни. Защото вече на Балканския полуостров става едно огромно натрупване на планетарна енергия. Така. Първо, линията на Плутон, която е една от главните линии, реализираща сериозни политически промени и сеизмични събития и престъпни събития. Така, преминава както през Вранча, така и през Централна България. И тук минава и през Крит. Нали, в случая, пак казвам, една такава линия трябва да се обърне сериозно внимание. Това ще се опитаме да го направим като анализ с колегата, с който работим и ще следим тази информация о време. Аз бих казал тук, че е на лице код червено за Гърция като цяло, за Румъния и за България на лице код оранжево около тази линия. Значи тук говорим от Пловдив до Нова Загора и Сливен, по вертикалата гледано на България имаме код оранжево. И в случая хората не трябва да се плашат. Аз ще дам информация какво могат те да проверят, за да видят има ли конкретна опасност за всеки един от тях. Но информацията, следете моята стена, защото тъй като е на лице вече прекалено голямо натрупване на линии спрямо Балканския полуостров и България, аз ще се опитам да дам малко повече и по-подробна информация на Фейсбук стената ми по тези теми. Така, сега обърнете внимание обаче, че линията на пълнолунието преминава през Западните Балкани и Италия, което повишава ситуацията спрямо Западните Балкани, Албания, така и малките държави, които са били част от Югославия в миналото. И след това, това, което трябва да се обърне внимание, че тук ние имаме едно съвпадение в това пълнолуние на две много сериозни линии. Едната линия е на Оран, другата е на Марс. Това става, защото сега като покажа и хороскопа подробно, ще го видите още по-добре, точно по време на пълнолунието Марс и Оран застават в опозиция. И когато това е на лице, тази ос, която се получава между Марс и Оран, има особено сериозно влияние върху планетата и върху човечеството. По какво? По линия на индустриални катастрофи, по линия на авиационни инциденти, по линия на проблеми по пътищата, защото Марс управлява всички машини, включително и колите, всякакви такива транспортни ситуации, където е на лице сложни машини от по-висок порядък. Това до някаква степен по-рядко реализира проблеми с влакове, по-често реализира самолетни инциденти. Така. Въпросът е, че опозицията Марс-Оран обикновено говори за престъпно проявление. Виждал съм много често, когато такова въздействие създава терористични действия, масови използване на оръжия и други подобни неща, които са свързани с по-сериозни прояви на така агресивни дейности, на някакви
психически нестабилни хора. Тази опозиция често създава агресия от такъв тип хора. И в случая неприятното е, че тази линия преминава през, обърнете внимание, тук през Израел, което е много неприятно за ситуацията, въпреки че там вече имаме някакво разведряване, нали, и опити за балансиране. Тази линия въобще не е розова тук за идващите 2 седмици. Преминава през така, през Турция, преминава и през места, които в миналото са реализирали тук самолетни инциденти с военни самолети. Тук точно имаше инцидент с български самолет. За съжаление, пилота загина. Това нещо беше публично предсказано на моята стена. Така че трябва да го имате в предвид, приятели, че линията на Марс и Оран не е нещо, което човек може да се шегува с това нещо. И трябва да му се обърне максимално внимание. А, аз бих казал, че имаме увеличаване до код оранжево на авиационния риск в тези 2 седмици, които предстоят, поради влиянието на пълнолунието. И така, сега, ако върна малко назад, за да видим има ли още нещо, което трябва да се види като влияние. Обърнете внимание, че тук линията Марс-Оран преминава точно през Токио, което по тези теми увеличава риска и в Токио. Също така, доколкото виждам, същите тези линии преминават през Лас Вегас. Така. Може да се каже, че това е информацията от екваториално отношение. От еклиптично отношение ситуацията е свързана тук с ето по тая линия в Индия и тук това насищане именно в сектора, където обикновено или стават урагани, или стават торнадота. Така че в Карибския залив имаме отново активизиране на това влияние по линия на Оран. Имайте напред, че аз по линия на Оран и Юпитер съм виждал сериозна реализация както на бури, така на урагани, така и на торнадото. Така че, за съжаление, тук както в Централна Америка, така и в Карибския залив, така и в областта на Флорида са на лице опасности. Обърнете внимание обаче, че тази силно престъпна и опасна от терористична дейност, масови стрелби линия преминава тук през ключови градове на източното крайбрежие на щатите, което аз бих посъветвал в тези 2 седмици да се повиши степента на сигурност в източните Съединени американски щати. Така, Това е добра информация за приятелите в Америка, защото доста българи от Америка не гледат, така че това ще ми именно. е полезно. И сега вече преминаваме към, преди да направим подробния анализ на самата астрологична карта, сега преминаваме и през новолунието на 20 ноември, което, ако това беше странно, с това става още по-странна ситуацията. Колко да е по-странно? Защото виждате ли как се получават едни две големи централни зони, където се натрупва влиянието на Слънцето, Луната, Оран, Меркурий и Лилит. Като съответно странното в случая е, че новолунието сега се случва в най-далечната лунна точка от лунната орбита. Там попада и ретроградния Меркурий, който 2/3 от месеца е ретрограден и даже в 4-5 дни е стационарен. И точно на това новолуние стои опозицията на Оран. Което искам да ви обясня, че когато станат такива неща, се повишава значително авиационния риск. Риска от
проблеми с интернет, с електричество, хакерски масови атаки, спиране на интернет, спиране на електричество, проблеми по летища, а, с- десетки или стотици или хиляди полети понякога бяха спирани. Цели държави оставаха без ток. А, Огромни хакерски атаки се реализираха. Но, тъй като тук е на лице новолуние с участие на Лилит и Меркурий, тук може да става въпрос за някаква манипулация, лъжи, измами, хакване на ключови интернет зони и security неща, които могат да създадат проблеми на много хора. И за целта това новолуние въжи, както съм обяснявал, цял един лунен месец от 20 ноември до около 19 декември. Което означава, че в този период от време първо имаме повишаване от авиационни рискове, за съжаление. Имаме и ситуации, в които така трябва да се предвидят от държавните органи какво се случва, ако има проблем с интернет, хаквания и електрически проблеми. Така. И хората, които пътуват с самолети и им се налага да пътуват самолети, този лунен месец, трябва да предвидят а, и разходи по стоене на летища, по спрени полети и други такива неща. Така че бъдете внимателни. Ако обаче искате да проверите дали има авиационен риск лично за вас или seизмичен риск лично за вас, аз ще обясня отново в края на видеото какво точно трябва да направите, за да проверите има ли риск лично за вас, а не глобално анализирано, както в момента даваме информацията. Така. И в случая, обърнете внимание, че това е гледната точка от пътя на Слънцето, от еклиптиката. А, Тя ситуацията много интересно позиционира страни от България този път процесите. Обърнете внимание как тук в Централна Европа се получава едно прекръстосване на доста сериозни линии. Хем от Сатурн и от Нептун, хем от всичко това, което описах до момента. Особено тук в северната област на Европа. И обърнете внимание, че през централните щати на Съединените американски щати преминава тази ситуация, което тук е знак от друг порядък. Или тук може да стават торнадота, или могат да стават съответно проблеми с самолети, или Уран управлява и извънземната активност. Искам да ви кажа, че само ще дам един жокер. Вече имаме НЛО обект, който е кацнал и не е усвоен от военни, а е усвоен от публично така налични хора, които правят анализите публично в YouTube. Значи, представете си докъде са стигнали нещата. Вече имаме НЛО обект, който е датиран от времето на края на Атлантида, че горе-долу е правен, обърнете внимание, лети, намират го хора и анализират са публично нещата в лаборатории и се показва всичко в YouTube. По тази тема ще говорим специално в лайф през декември месец. Да. Потресаващи са нещата и развитията. Тук тази линия може да създаде доста ключови събития и по тази тема. Или също така, тъй като Уран управлява нещата, свързани с небето, не трябва да се пропуска, че могат да станат някакви странни неща в небето. Не само НЛО-та, много мощни светкавични бури, падане на метеорити, проблеми с пътници, не само с самолети. А, Елън Мъск, ако наслуша, или има българи, които работят в екипите на Елън Мъск, искам да ви кажа, че този лунен месец не е благоприятен за всичко свързано с авиационната и ракетоиндустрията и космичната индустрия. Така, говоря за месеца, който започва от 20 ноември и има един лунен месец по-нататък. Сега, ако трябва да анализираме специално зоните на сеизмична активност, Япония отново се вижда, че е активизирана сериозно.
така източната зона на Япония. А, този път линията на Сатурн минава през Сицилия и така малко под Рим. Този меридиан говоря съвсем конкретно. И така, другата ситуация е въобще тези две зони на супер активизиране поради новолунието. То също показва за пореден път, че Централна Америка там се готви нещо. Почти всеки месец ние виждаме активизиране на линии в Централна Америка и в Мексико, което повишава все повече и все повече активността. Така, това е от еклиптична гледна точка. Вижте как стои картата от екваториална гледна точка, която прави линията тук още по-концентрирана. Тя преминава, за съжаление, точно в региона на голямото земетресение в Турция, където беше. Сега, това новолуние не е задължително да създаде сейзмична активност там, но поради факта, че има такова натрупване на енергия в чувствителна от гравитационна гледна точка зона по време на новолуние, повишава малко ситуацията като риск. Код оранжево е на лице по тази линия от сейзмична опасност, както и от всичките други подобни опасности, които изредих, свързани с авиация и прочее, електричество и така нататък, е на лице и по тези линии код червено. Така. Сега тази линия тук може да се игнорира, защото тя е на границата в Аляска, въпреки че там има един, точно тук по тая линия, един от най-странните феномени на лицето на Земята, доколкото съм чувал, една огромна черна пирамида под Земята, която има изключително мощно енергийно излъчване. Най-вероятно това е много стар древен артефакт от предишни цивилизации или от извънземни цивилизации. Горе-долу в тази зона преминава това вертикално натрупване на космическа енергия. И след това може да се каже, че опасната линия покрива преминава през Централна и Южна Америка и след това през тук Китай, тая зона, Китай, Монголия, Северна и Южна Корея са далеч, но ето по тази линия имаме вероятност от подобни процеси. Приятели, подкаст Аз избрах е едно пространство за светлите хора, които споделят не само на думи, но и на практика, чрез делата си, своето можене. Ако ви харесва това, което правим, споделяйте го, абонирайте се. Ако желаете да не подкрепите, може да го направите чрез Revolut и PayPal. Но най-важното е, че сме заедно, защото в това именно седи целият смисъл. Благодарим ви за което. И сега малко по-подробно да навлезем в астрологичната звездна карта. Момент само да спра шерването и да направя правилното споделяне по софтуер. Така, ето виждате, че месеца започва сравнително благоприятно с положителни червени линии, но обърнете внимание как опозицията на Уран и Марс е супер акцента, който за радост е доста добре хармонизиран от другите планети, но не може да бъде по никакъв начин игнориран. И така, пълнолунието, което предстои на 5-ти, съответно буквално на следващия ден, на 6-ти, Луната сериозно активизира опозицията Уран-Марс, което означава, че около самото пълнолуние на 5 плюс-минус 2 дни, даже бих казал до 7 и 8 имаме максимално
голям риск от някакви такива проблеми по тази опозиция, за която коментира. Включително риска е на лице и на 10 на 10 ноември. И за радост след това нещата постепенно отшумяват, защото, както казах, това са само 2 седмици, в които има такава опасност. Сега, после това, което прави впечатление е, че имаме една много продължаваща да действа от октомври добра връзка между Нептун, Уран, Юпитер, Сатурн, което създава една тенденция, която виждаме в последните месеци и ще продължаваме да виждаме на смекчаване и уреждане на геополитически и общочовешки проблеми. Так му Това ще да те питам да кажеш нещо много хубаво и положително. Това се случва в момента като много Да. важен момент, защото ние видяхме как проблемите между Израел и Палестина, благодарение на усилията на американския президент и на много други държави и дипломати, стигнаха до някакво разумно така разбиране по темата. Но от друга страна, същото това нещо, за което говоря, довежда и до изкарване на истината на бял свят от по-сериозен порядък и направо цялото човечество влезе в някаква много интересна и странна ситуация, благодарение на тези положителни влияния на планетите. Видяхме един изключителен манипулатор, който създаде на човечеството големи проблеми на тема климат и на тема здравословни проблеми. Същия този манипулатор да излиза публично по медиите на целия свят и да казва, ами че то проблема с времето, проблема с климата не бил чак толкова сериозен. Значи, поредица от анализатори казаха, да, цяла Европа отиде в деца казва икономиката е в канала с зелената си сделка, нали? И този човек след дъжка чулка реши да каже, ми този проблема не бил чак толкова сериозен. Нали? Това мен направо, как да ви кажа, когато един такъв човек тръгва да говори така и да си признава грешките, това е знак или за гигантски натиск върху него от американската държава, или съответно, че предстоят много по-сериозни проблеми. Така че това положително събитие все пак показа, че всъщност огромната далавера от планетарен порядък с изменение на климата вече почва да се пропуква. Почва да се вижда, че тя е една изключително мащабна фалшива измама, нали, която засегна живота на огромно количество хора, включително на българите. Така, не че не виждаме, че времето е турбулентно, ама нещата, цялото продуциране на въглероден двуокис на човечеството за едно избухване на един вулкан не може да се сравни. Избухването на един вулкан или кихането на Слънцето с един протоберанс, така, или пък Слънчевата система на влизане в нова област от галактиката, всичко това може да обясни защо планетата навлиза в едно затопляне или пък турбулентност климатична и метеорологична, но човечеството да се обвинява, че, виждате ли, той е виновно за всички тези неща, е просто абсолютна измама. И в случая положителното влияние на Уран, Нептун и Юпитер и Сатурн доведоха до едно от тези процеси. Сега влезте в интернет и проверете кой измамник и манипулатор от световно отношение си призна, че греши. Няма да ви казвам умишлено. Така, след това прави впечатление, че Юпитер и Сатурн правят точен тригон през ноември и нещо повече, Слънцето в един момент ги допълва до точен равностранен триъгълник. Нали, ето, това се случва някъде около средата на месеца, около 18 ноември. Да, Сатурн и Юпитер са ретроградни. Апропо, и Нептун е ретрограден, и Уран е ретрограден, и Меркурий е ретрограден, така,
Когато имаме толкова много ретроградни планети, това означава, че хората трябва да се концентрират върху коригирането на грешки, оправяне на проблеми, изчистване на живота, както в лично, така и в глобално отношение на човечеството, от недоразумени и неправилни поведенчески реакции. Тоест, ретроградността не е чак толкова проблематична. По-проблематични са стационарните фази. И да, Меркурий ще е ретрограден, както казах, от горе-долу от съвсем няколко дни започва процеса. Но ето давам пример конкретно, ако трябва да говорим съвсем точно, нали, от математическа и астрономическа гледна точка, за стационарност се има в предвид, когато средната скорост на една планета падне под 10% и е в диапазона от 10% до минус 10% от нейната средна скорост. И специално Меркурий влиза в стационарна фаза на 9 ноември, така, и е в стационарност до включително до 10 ноември. Тоест 2 дни имаме стационарна фаза. Сега ще обясня какво означава това. Което е по-лошо от ретроградната, както си Не, обяснявал не само по-лошо, ами в за предходни бизнес, предавания. комуникации и други такива неща е направо катастрофално. Но пък за други неща е много положително. И сега ще обясня за кои. Сега, следващата, втората стационарност е на 29 ноември до включително така 29 и 30 ноември. Значи това са двата периода, в които подписването на договори, правенето на бизнес, важни срещи, комуникации с ключови процеси не са много разумни да се правят, защото резултатите не са благоприятни. Обаче хората, които практикуват медитация, духовни практики, в тези дни могат да постигнат едно извисяване на духа, защото ума буквално има тенденция да не бръщолеви и бърбори толкова много, защото е спрял космическия ум. Разбирате ли от геоцентрична гледна точка? И нашите умове в такива моменти затихват, влизат в едно така буквално казано насочване навътре и в по-голяма тишина е човешкото съзнание. В такива моменти медитацията и духовната работа са изключително мощни и благоприятни за развитие. Така че можете да го използвате това не много добро съчетание за добри цели, което е именно алхимическата работа в астрологията, която ние изучаваме в Европейския астрологически университет. Вече две групи изучават първа и втора година в бакалавърската степен. Сега, Както се казва, да си направим лимонада от лимона, който ни предвещава този стационарен Меркурий през тези дни. така, и сега вижте тук какво се получава. На 15 ноември се получава една перфектна хексаграма. Това не е символа на евреите. Да, евреите са го взели, този символ, за знаме, за герб, за хералдика. Обаче този символ е много по-древен от еврейската държава и народ. В случая, това съчетание е едно от най-мощните енергийни процеси в космоса, който е по-рядък, но не чак толкова. Случва се доста така през една година може да се случи едно 5-10 пъти понякога. Али 5 пъти през годината. Може да се случи такова нещо. Но след това има цели периоди от време, когато не се случват такива неща. Трябва да се получат едни специални отношения между планетите, така че те да застанат на 60 градуса, на 120 градуса едни от други и поне да има 6 фактора, които ги оформят тези неща, или 6 групи. Нали? И в случая ние какво виждаме? Сатурн, Юпитер и Слънцето образуват равностранен триъгълник, обаче и Уран, Плутон и Луната също образуват равностранен триъгълник. И тези два равностранни триъгълника почти се напасват в съвършенна хексаграма, което е символа на връзката между микрокосмоса и макрокосмоса. Хексаграма образува, отгледано от Земята, планетата Меркурий, която е
много интелигентна като вибрация, като отношение, планета, която ни дава божествени знания и мъдрост. И заради това хексаграмата символизира наистина големи знания, които, например, Соломон ги е показал. И заради това там има един Соломонов печат, за който се говори в Библията. Нали, той произлиза от орбитата на Меркурий. Въпросът е, че тази хексаграма на базата на мои астрологични анализи във времето, аз съм забелязал, че хексаграма, когато се получи в лични хороскопи, енергията на хората е изключително мощна и понякога те не винаги могат да се справят добре с тази енергия. Виждал съм хороскопи на пожарникари, например, които с такава конфигурация, които просто се справят с някакви могъщи стихии, които се случват и трябва да се научат как да управляват тази енергия. Някои от тези пожарникари, да кажем, вдишват горещи газове и претърпяват инциденти. Това са все символи на огромно количество енергия, което хората трябва да се научат как да използват, да я впрегнат на работа, а не тази енергия да ги изгаря и да им създава проблеми. Така че това е едно силно благоприятно съчетание с огромен енергиен интензитет, който обаче трябва да се канализира правилно и разумно, а не да превръща енергията в някакъв порой или пък изсипване на огромно количество ресурси, които хората да се чуят кога да ги правят и да изпадат в някакви неестествени състояния. Нали? Но принципно погледнато, ако ваши точки от вашите лични хороскопи попаднат на ключови места по тая хексаграма, това е доста положително за вас. Така. И имаме и една обиколна квадратура в началото на месеца, след малко ще ви я покажа. И ето го новолунието, за което ви обясних. Да, то е доста хармонизирано, защото участва в един равнобеден триъгълник. Самото новолуние е подкрепено и защитено от Сатурн и от Юпитер. Нали? Това също е доста съществено. И сега, като казахме за стационарността на Меркурий, не трябва да пропускаме, че и по-големи планети от Меркурий също влизат в стационарност, освен в ретроградност. И ето, обърнете внимание, че от 7 ноември Юпитер, не Меркурий, Юпитер, навлиза в стационарна фаза. И тя е на лице не 2-3 дни, както при Меркурий, ами тя е на лице чак до 15-16 ноември. Значи това са доста дни от 7 до 15, в които всичко това, което Юпитер управлява, политика, социални процеси, религиозност, духовни процеси, развитие на висшите функции на съзнанието, философското, духовното мислене, дейността по управление на блага и големи ресурси. Тези всичките неща влизат в една особена стационарност, т.е. спиране до някаква степен. И в този период от време хората да подписват ключови договори, които касаят много пари, много ресурси, много важни проекти, е направо безумие. Направо безумие, бих казал. В такива моменти обаче човек може да постигне велики прозрения, които да покажат една метаспиритуална и надрелигиозна гледна точка, която би помогнала на силно развитите в духовно отношение хора да надраснат различията и неадекватностите на местните религиозни прояви и да се постигне една общо човешка, надрелигиозна гледна точка. Това е също и благоприятно за постигане на някакви глобални, ключови усилия на човечеството да се направи като човечество заедно, всички да направят нещо заедно добро. Тоест в моментите на стационарен Юпитер може да се постигне някакво надрастване на различията в политическо и социално отношение, както и в духовно-религиозно отношение. Така. И само да проверим Сатурн
кога ще прави тая стационарност при него. Момент само, за да го имаме предвид, че той е много ключов фактор. Ето е втората месечна стационарност. Тя е на Сатурн. Тя започва от 24 ноември. Така и протича включително до 1-2 декември. Значи това е трета стационарност през месец ноември, което вече прави нещата много интензивни, защото когато имаме стационарни фази на големите планети, на Юпитер, на Сатурн, това са важни от гравитационна гледна точка ситуации. Което означава, че тези периоди от дни, които казвам, увеличават риска от сеизмични събития. Точно в тези зони. Но тук фактора не е много висок, нали, на увеличение. Просто се получава един особен такъв като махало процес, чисто гравитационен, който трябва да се има в предвид. И в случая, когато Сатурн е стационарен, неща свързани с имоти, строение на къщи, купуване на имоти, промяна на имотни процеси или пък тук не говорим само за къщи и апартаменти, говорим и за неща, които са свързани с земя въобще и прочее, да се купуват имоти на стационарен Сатурн или да се продават имоти на стационарен Сатурн е голямо безумие. Този период от време е период, в който човек трябва да свърши някаква полезна кармическа работа, философска работа. Трябва да се прилагат висши добродетели на съзнанието и на духа, за да може в този момент, когато Сатурн е стационарен, човек да постигне едно издигане и гледна точка, която е над кармата, над причинно-следствените протоци, а там живеят добродетелите. Тоест в този период от време, когато Сатурн е стационарен, всъщност ние имаме един огромен шанс да проявим най-висшите добродетели на човешкото същество. И те да се практикуват, да се осмислят, да се преживеят, да се приложат. Специално добродетелите на Сатурн, постоянство, търпение, концентрация, устойчивост и преодоляване на гордост и предразсъдъци, както се казва, и страхове, и комплекси. И така че стационарните фази, въпреки че за светска гледна точка не са благоприятни, от духовна гледна точка и от ученическа гледна точка са изключително важни. Изключително важни. И античните автори казват, че това са фази, където се случват страдания, проблеми и прочее. Да, но за духовния човек това са съчетания и условия, където се постигат много градивни положителни резултати. Така, сега, ако трябва още нещо да обърнем внимание, то е факта, че в един момент не само Меркурий и Лилит съвпадат, нали, заедно с Слънцето и с Луната, обаче и Венера съвпада с Лилит. Така, Това какво 28 предвещава? ноември, сега Какво предвещава това всички съвпадение? хора, които се вълнуват от любовни, емоционални въпроси, нали, Да от партньорски внимават. ситуации, които имат някакви процеси, които текат в живота им, нали, по тая линия, около плюс-минус 2-3 дни около този период от време, трябва да имат едно но, защото сега, да го кажем малко по-брутално, така за да го усетите. Значи, Лилит е известна с изкушенията си, нали, знаете коя е Лилит, може би. В античния еврейски свят това е съводила първата жена на Адам. Въпросът е, че това е едно същество, което във времето е създало големи изкушения по линия на семейството на децата, големи изкушения и големи проблеми на семействата на децата. И когато пък Венера застане в най-далечната точка на лунната орбита, която още се нарича апогей, нали, това е доста странна ситуация. Значи тук могат да се появят жени,
Венера, които се правят на много интересни спрямо други жени и други мъже, нали? Техните семейства. Да има изпитания и изкушения по линията на сексуалността и на красотата и на любовно-емоционалните партньорски отношения, които трябва да се предпазят хората от неадекватно поведение и по-точно казано, неадекватно поведение на луди жени. Защо? Защото тук опозицията на Уран спрямо Венера и Лилит е на лице. Значи тук имаме луди жени, които изперкват от много хормони или от много силикон в устните, нали? И се получават някакви ексцесии от непотресаващ порядък. И тук трябва да направим специално с теб едно видео какво означава красота и естетика. Обаче искам в това видео да включим още един-двама ценители на женската красота, които да погледнат тази тема от много страни и Точно така. да се върнем и назад във времето, защото Колективно е. Една да, гледна точка на едни така мъже, които имат достатъчно така мозъчни клетки и разбират от красота и от естетика, от духовност, да направят един колективен анализ на тая тема. Това ще бъде нещо изключително полезно за българските жени. Изключително полезно. Защото аз да ви кажа, не само баби и дядовци са отвратени от някои предавания по BTV, нали, и други такива, и по нова телевизия, ами и нормалните мъже в България са отвратени, искам да ви кажа. Пък и нормалните жени също са отвратени. И в тази ситуация ние трябва да дадем някакъв градивен импулс, който да балансира тази лудост, до която се стига публично. мога ли да те разсмея, Филипе? Слушам. Понеже време на време чета коментарите, нали, От на... време на време само. Не ги чета винаги. Време на време наистина сядам и ги чета Добре. един. Така и по-скоро една колежка ги чете по-често от мен. И И имаш един такъв за мен, който много ме разсмя, нали. М, Беше Филип, вземи си направи YouTube канал, че не писна да гледаме тази лелка. И аз си казах, ми да, вярно, аз наистина нямам силикон в устните, дет се казва, не се глася за предаванията, не показвам деколтета, не, че няма какво да покажа, защото, нали, 90% от подкастовете, нали, са някакви супер яки мацки, тонинговани, с огромни очи. И си казвам, и вярно, наистина така е. Разбирам го човека. Вероятно е непоносимо, нали, да си нормален, да не си ходил, нали, да си правиш, нали, примерно кадрички, да не си сложил мигли, нали, като четки за... Да не казвам за какво. И прав е човека. Та, много ми беше интересно, че сега в Трябна на фестивала Здраве и здраве, където дойдоха много приятели, призовани да бъдем заедно на това събитие на 1 и 2 ноември, като си огледах в хората, които са дошли по линия на нашия канал, си дадох сметка, че нямаше нито един тунингован човек по никаква линия. Всички жени бяха Значи няма татуировки, негримирани, например, няма бяха силикон и облечени няма и естествено. татуировки. Да, нямах. Да, и си казвам, ами, значи всъщност м, подобното привлича подобно. И мен това много ме радва, така че дай да направим тази серия наистина, с което вероятно Вие моля се, ще защото загубим голям интерес от доста хора, които, нали, са по тази линия, но те всеки влак си има трябва пътя. да знаят истината, нали? Какво се случва от силиконовите импланти, какво се случва от татуировките, какво се случва от изкривеното лице и унищожените мускули по лицето, което се прави масово от съвременната жена. А, просто те всичките неща трябва да се знаят, да се обяснят. Аз ще го обясня от математическа гледна точка, какво означава естетика и красота на лицето, не само на жената и при мъжа. А от окултна гледна точка, където се казва за От носа, духовна и от окултна примерно, гледна точка, то да просто не казват, говорим трябва там. да носът ти, ако еди какъв си, примерно, защо е такъв, всяка линийка на лицето ти. Значи, само един ключ, ако носът ти е гърбав, а ти го изправиш, нали, това, чакай малко, го изправиш с операция, казвам, умишлено и тук за 1 месец терапия. Това не е ли лъжа? Брутална лъжа е.
Брутална лъжа е. Сега, ако носа трябва да се изправя, това се изправя няколко прераждания с духовни усилия, за да се постигне един правилно, добре позициониран нос, който символизира човешкия характер. Но на тая тема ще говорим дълго-дълго в специално видео и лайф, аз ти препоръчвам, защото ще бъде много Да, смешно и интересно. Нали? И да, ще бъде приятно, много забавно, бих и казала. от Още духовна и повече имам философска идея гледна кого точка мога да философ включа. полезно. Кого мога да включим, имам идея, ще бъде много, много интересно. Да. Филипе, тъй като наистина мина 2 часа нашия разговор и прекаляваме както обикновенно, а в събота ни прости, мисля, че Само за поне момент, повече от Иве, 2 часа и половина. Давай да трябва да минаваме към покажем. финала и кажа Да. най-важното, защото Трябва да то покажем предстои. нещо важно. Хората как всъщност да могат да ползват в лично отношение прогностичната информация. Приятели, всъщност, вие трябва да влезете в софтуера AstraMen, ето го тук, Да, изписате го това нещо в един нормален браузър. Сега, може да го ползвате това нещо и на телефони, разбира се, и на таблети, но аз ви препоръчвам да го ползвате или на лаптоп, или на компютри, най-така много на таблети. Сега, може и на телефони, просто екранчетата ще бъдат изключително малки. Разбирате ли? И цялата тази информация, поне завъртвайте телефоните хоризонтално, за да може да виждате за какво става въпрос. След като влезете в акаунта си, който предварително е добре да направите, отивате в таба прогнози, ето тук, и като отидете в таба прогнози, първата графика е изключително съществена. Построявате, примерно, така за един месец напред, примерно сега натискам този бутон, така, и след като тази графика се построи, нали, съответно ще видите една подробна момент само, че сесията е изтякла, да повторя процедурата и съответно като се види тая графика, вие ще може да видите плюсовите, минусите, т.е. зоните на максимум и минимум, и съответно да оцените тези максимуми и минимуми относно вашето здраве. Когато графиката на здравето прави максимум и е над нулата, наобщо казано, това е един градивен и положителен процес за вас. Така. Да построим графиката отново, момент само, да не говоря на празно, а хората да виждат всъщност какво се случва. И казахме, когато графиката е над нулата, нали, хората, които са завършили седми клас, трябва да знаят, че това са положителни моменти. Особено когато имаме максимум високо в графиката. Така, когато графиката съответно е под нулата и особено когато образува дълбоки минимуми, както виждате тук в този да. конкретен случай, конкретен хороскоп, ние имаме опасна зона. Този конкретен човек, който съм заредил, с неговия конкретен хороскоп, ето на 11 ноември и тук на 2 декември има минимуми. Когато графиката пресича нулата, особено с виолетова точка, това показва някаква турбулентност. Всичко това е подробно обяснено тук в цветовата графика, легенда под графиката. Да, в Просто легендата, кой цвят на какво прочетете за какво отговаря. става въпрос. И сега да запомним 2 декември и 11 ноември, че имат минимуми в графиката на здравето. Това е първото нещо, което трябва хората да проверят. Дали за един месец или 3 месеца напред, къде са позиционирани минимумите. Така, виждаме тези неща и отиваме в третата графика отдолу нагоре. Така, ето е тая трета графика. Графична прогноза на динамиката на риск. Тази графика. Не долната, графичната прогноза обща опасност. Не. За обща, а А за... третата, графиката на риска. Построяваме за съответно, работим с моите колеги да направим тези две графики специално отделени, специално анализирани, за да бъдат хората още повече улеснени. Нали? А не да се чуят коя е графика, къде да натискат и защо да натискат. Нали? И за целта виждаме, че когато графиката на риска е доста под минус 10, нали? Която горе-долу е централната зона в случая, виждате, че почти през цялото време, тук особено в началото на графиката, тя е много с ниски стойности.
към минус 18, минус 17 отива. Което е много сериозна. Системата оценява, че риска е висок. Нали? По същия начин системата оценява, че тук е на 17, 18, на 20 ноември също има риск. И това нещо, като се съчетае с първата графика, показва, че на 11 ноември този човек, който има сериозен риск в графиката на риска и минимум на 11 ноември в графиката на здравето, ами този човек трябва да се пази много на 11 ноември плюс-минус един ден. Точно тогава не се карат коли, не се правят опасни дейности. И сега, как да оценим има ли сеизмична опасност за нас и нашите близки и нашето семейство? Ами, правим същите тези анализи не за един човек, ами за цялото семейство. И ако всичките минимуми по графиката на здравето и графиката на риска са на едно и също място, на цялото семейство, тогава вече имаме опасност от по-сериозен порядък. Разбирате ли? Защото тези две графики във времето сме ги забелязали, че показват съвсем ясно опасностите за живота и за здравето при хората. И когато това засяга цяло едно семейство, или поне двама-трима човека едновременно, по това време хората не трябва да карат кола цялото семейство. Не трябва да правят някакви опасни взаимодействия с агресивни хора или същества. И ако е на лице глобален сеизмичен риск, нали, трябва съответно да минимизират този риск. Само в този период от време, където е на лице такова силно натрупване на минимуми по едно и също време. Говорим тук за 2-3 дни само период от време, където ако е на лице такава ситуация за цяло едно семейство, ми по-добре цялото семейство да отиде на някакъв хотел на първия етаж. Примерно. Но това са много редки съчетания. Или И ако е лято да отиде на палатка. така, ако Или ако е лято. обаче, ако чуйте внимателно, ако цялото семейство е с такъв минимум и при условие на това, че и глобалният риск от сеизмична активност, публично оповестен, е съответно на лице. Само тогава. Ма това са супер редки съчетания. Дет се казва едно на 1000. Нали? Така, сега, относно, тъй като коментирахме бизнес неща, построява се човек графиката на бизнеса, графиката на финансите също така. И ето е графиката на финансите тук, като се построят тези две графики и като те дават минимуми по едно и също време и то в периоди, когато графиката на риска също е много ниска, с много негативни стойности, това са вече опасности от бизнес активни проблематични събития, от загуби на пари, от загуби на средства, недобри неща за бизнес активност. Ето този човек по същото това време, 11-13 ноември, има проблем с бизнес активността. Но в финансово отношение нещата не са чак толкова проблематични, както виждаме. Ето, виждате ли как с тези прогностични графики, които взимат цялата информация от вашия личен хороскоп, който е бая сложен, както виждате, с много фактори, оценява се този личен хороскоп, сумира се цялата информация и ви се предоставя тематично на тема здраве, на тема любов, на тема професия, на тема духовно развитие, на тема творчество, на тема сексуална енергия, на тема пари, на тема емоционални процеси, бизнес процеси, партньорски процеси. Много ключова тема е това. Всички хора, които искат да разберат не само партньорствата в едно семейство, но и бизнес партньорствата и любовните партньорства, тази графика за тях е изключително съществена. И когато тя се съчетае, например, с графиката на любовните процеси, в семейен план могат да се минимизират доста рискови опасности, когато съответно по време на минимуми на такива графики, жените особено не правят скандали и проблеми на мъжете си. И обратно. Нали? Ето това са доста ключови, полезни неща. И сега, важното обаче, като отидете в софтуера Astramen, да отидете тук в това меню прогнози, бъдещи конфигурации.
като кликнете на прогнози бъдещи конфигурации, ще влезете в това какви фигури в небето се получават. Ден по ден. Ето сега, на четвърти ние имаме една, две, три, четири, пет важни конфигурации. Едната е такава една обиколна квадратура. Всички обиколни квадратури такива, както и равнобедрени прави триъгълници, са опасни, проблематични. И трябва сами да си ги проверявате. Кликате на това нещо и като влезете в статията за тази конфигурация, просто да кликнете ето тук, за да видите как това нещо ви касае конкретно лично за вас. Така. И по този начин ви ще получите една изпреварваща предварителна информация месец по-рано за ключовите фигури. Просто анализирайте си ги тези неща. Обаче хората задават въпроса. Как, например, тази хексаграма на мен, тя се получава в космоса. Нека да я видим тази хексаграма, само да стигнем до нея. Момент само. Така. Добре. Ето, да се опитаме да я намерим. Ето е хексаграмата. На 15 ноември. Вижте колко интересно изглежда. Хубаво. Хората задават въпроса, ама тази хексаграма се случва в космос. Как тя лично на мен ми влияе? Ами, за да разберете как точно ви влияе тая прекрасна хексаграма, вижте, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 космически обекта я образуват. Просто кликате на това бутонче тук и проверявате как ви въздейства. Но екипа на Астрамен направи едно огромно нововведение. Огромно нововведение. Отивате в прогнози, лични конфигурации. Това вече проверява всички тези космически мощни влияния, не Които са само лично за тебе. глобални, Които са лично за теб. не само глобално как стоят, а Да, лично се оценяват нещата вече, да. как се трансформират и се образуват тези фигури във вашия личен хороскоп. И те са напълно различни от предишните фигури, които ви показах. Защото това са глобалните процеси и целият този списък от фигури, които ви показвам, нали? Тук в бъдещи конфигурации, това са глобалните общо човешки процеси. Нали? Когато съответно ние отидем на съответно на менюто да ви го покажа отново, когато отидем на прогнози, лични конфигурации, там вие ще видите вече целият този прогностичен анализ не за глобалните процеси, а за вашите лични хороскопи и как те взаимодействат с планетарните процеси. И понякога се образуват напълно различни от глобалните правоъгълни триъгълници, равностранни триъгълници, както виждате, хексаграми понякога, пентаграми понякога. Нали? И тези неща, ето тук един голям квадрат, който се образува за този конкретен хороскоп на 4 ноември. И ако искате по-напред да ходите във времето, включвате си хоризонта от наблюдение от 1 месец, 3 месеца, 4 месеца и целият този анализ ще бъде изготвен лично за вашите конкретни хороскопи и как те взаимодействат с цялото това небе и образуват сложни геометрични фигури. Всичко това просто кликате тук на бутончето и си го проверявате какво означава и какво тълкува, какво му е тълкуванието и прочее. Тоест, цялата информация е на лице, просто започнете да си изследвате вашите звездни карти и прочее. И сега последно ще покажа нещо много важно, което трябва да го имате в предвид. Отивате в прогнози и тук пише най-важни дългосрочни прогнози. Като казвам най-важни дългосрочни прогнози, имам в предвид какво? Тези велики специални движения на хороскопа, които 6 часа преди раждането и 6 часа след раждането образуват 90 години от вашия живот. Тези неща вие е добре да си ги изчислите. Нали? Ето тук най-долу. Вижте, даваме специална промоция. Самото изчисление е скъпо, защото се изчисляват 100 години напред от вашия живот. Изчисляват са тези неща и като се изчислят, влизате в една конкретна ситуация, примерно този модул е изчислил нещата и виждате, Юпитер
залязва на десцендента. С първия модул работим. Това нещо се случва веднъж в живота. То е изключително важно събитие и се случва примерно в този човек на 22 юли 49 година. Много далече в бъдещето. Обаче, Венера съвпада с асцендента. Това се случва на 10 юли 29 година. Ако това е хороскопа на една жена, например, вероятността тук тя да се ожени или да роди дете, или да намери най-голямата си любов в живота е много голям. Това се случва веднъж в живота, искам да ви кажа. Веднъж в живота. Тоест, ако тази прогностична информация, която в началото ви показах тези тематични графики, е краткосрочния анализ, дългосрочния анализ за целия ви живот се прави тук в таба най-важните дългосрочни. Той е подтаб на прогнози. Нали? Чрез първия модул оценявате изгревите, залезите и кулминациите на планетите във вашия хороскоп, които въжат и създават най-важните събития. Още се наричат примарни движения или първични движения или примарни дирекции. И последния, третия модул пък изчислява между планетите какво се случва. Какви аспекти се образуват. Тези две неща са най-важните в дългосрочно отношение. Така че, приятели, не само прогнозите, но и тълкованията, таба тълкования може да ви даде огромно количество информация и се надявам ви да ги ползвате тези ресурси, защото ние ги правим за вас, за да може да, буквално казвам, да се ползвате от всичко това. Още веднъж ще кажа, че ние в тази неделя от 17 часа ще се видим на един лайв Където и ще да излучим ти една благодаря. специална Да. лекция, която беше изнесена от 9 ноември, 17 часа. Сега само да ти благодаря. Павел Серафимов, да, Да пред ти благодаря Европейския не само за университет. анализа и за предстоящата прогноза какво ще се случва в този толкова интересен и странен месец предвид новолунието на 20 ноември, но ти благодаря и, че най-сетне така нагледно показа, защото една от критиките, които имаме, е, че говори много глобално, че няма никаква конкретика, че всъщност хората се интересуват лично за себе си, освен от цялата картина. И днес, благодарение на тази програма, която ти толкова нагледно показа и демонстрира с подробности, повтаряйки и влизайки в детайли, всеки може да си го гледа 2, 3, 5 пъти, докато го освои как да работи. Може, слушайки цялата тази картина, да я насложи върху своя личен хороскоп или върху хороскопа на своите близки и семейство, за да знае, защото, както обичам да казвам аз, колкото повече знаем, толкова по-свободни сме в своя избор, а изборът е нашата божественост, защото когато избираме, можем да решим на коя страна да бъдем и какво да направим, и това ни прави свободни. Благодаря и аз, и вече създаваш условията да се дава тази изобилна информация, знание, условия и прогностика и анализи на хората. Ние винаги даваме конкретно лично информацията, защото астрологията, както я преподаваме в Европейския астрологически университет и казваме там, че тя е персонализирана наука, тя лично върху дадения конкретен хороскоп на човека работи. И този софтуер, който ние сме го показали сега днеска, ние сме го показали в цяла поредица от видеа. Хората, които казват, че не говорим лично и конкретно, просто не гледат видеята назад. Ама това не е наш проблем. Нали? Това е техен проблем. И сега ние можем да направим от време на време, ако искаш, специални лайфове с хора, които примерно са свършили някаква полезна работа за разпространението на информацията. Примерно двама или трима или един човек, който най-много е споделял видеята и го доказва това на нас, и можем в едно специално лайв проявление да му покажем хороскопа, как се анализира чрез софтуера, Чудесно. триизмерно, двоизмерно, как се ползват всички тези неща, за да види той някаква прогностична информация, да му покажем графиките, да му ги изчислим. Нали? И по този начин хем хората да се научат сами да си го правят, хем един човек или трима човека, които са свършили най-много работа за разпространение на нашата градивна и полезна информация, която дава на толкова много хиляди хора, именно тези хора да получат един подарък от наша страна,
като им се анализира достатъчно добре информацията, ще помислим, примерно, как можем да проверим, да кажем, споделяния, шервания в Facebook, в Да, Instagram, това е възможно, и разбира се. TikTok и прочее. И хората, които ги разпространяват тези неща най-много, с една хубава томбола може да изберем едно такова нещо и от време на време да правим такива специални подаръци за нашите зрители. Защо не? Благодаря ти, Филипе. До неделя, когато нямам търпение да продължим разговора в друга плоскост, защото ние трябва да знаем повече за себе си, кои сме, защото ако знаеш кой си, половината работа е свършена, всичко останало е въпрос на вървене към следващото пътуване, което искаме или не искаме е свързано с нашето минало. Така че ще има много въпроси, а надявам се вие има много отговори. В неделя 17 часа на същия канал аз изпрах изборът на светото.